Здравейте! Вие гледате Светът и ние и за това Светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева-Сойер. Това е последното ни предаване за годината, за това решихме да го посветим на Европа, нашия дом. Ако изминалите месеци не научиха на нещо, то е, че нищо не е сигурно и промените често идват оттам, откъдето най-малко ги очакваме. Как се промени Европа през 2020 и как това ще бележи нашето бъдеще? На тези въпроси ще се опитаме да отговорим днес. Весела Чернева, програмен директор на Европейския съвет по външна политика, е на скайп линията ни сега. Една от промените, с които свикваме, е да се срещаме и работим дистанционно. Доколко обаче това работи за лидерите на нашия континент, госпожо Чернева, направи ли ги по-оперативни в техните решения? Да, много от срещите на лидерите, така наречените европейски съвети, наистина се състояха онлайн. Но видяхме, че такива формати всъщност не правят лидерите по-склонни на отстъпки. По-скоро, като че ли онлайн срещите се превръщат в едни монолози, в които лидерите съобщават своите позиции. Тогава, когато има важни решения, които трябва да бъдат взимани, като например последния съвет и преговорите около бюджета за следващите 7 години, тогава се наложи срещата да бъде физическа и лидерите да могат да говорят един с друг очи в очи. Въпреки това, помним, тази среща от нея две денонощия почти пълни, в които и физическото присъствие на лидерите там беше от извънредно значение. Това беше първата година на Европейския съюз без Великобритания. Как се промени балансът на силите през това време и какво да очакваме до година? С напускането на Великобритания безспорно нарасна тежестта на дуото Германия и Франция, двете най-големи страни и най-силни икономики в Европейския съюз, поведоха европейската интеграция. Те бяха тези, които инициираха фонда за възстановяване. Меркел и Макрон по време на една тяхна среща в Париж съобщиха, че са готови заедно да вземат заеми и да отпуснат помощи, също бюджетни, на всички страни членки, за да се справят с кризата. Мисля, че това беше качествената промяна в европейската интеграция не само за тази година, но и вероятно за следващото десетилетие. Европейския съюз от тук нататък се превръща в един съюз, който може да бъде фискално отговорен като общност, а не само отделните страни членки. И мисля, че това е една много важна стъпка за повече интеграция. 2020 беше и годината на бунтовете на по-малките и в политически, и в финансов план. И така наречената пестелива четворка, водена от Холандия, поискаха да се ограничи харченето за следващите 7 години, а пък Полша и Унгария се опитваха да блокират бюджета заради споровете за върховенството на закона. Бяха ли тези бунтове успешни? И за двете страни по-своему да. Пестеливата четворка във всички случаи се опитваше не само да се харчи по-малко, но и да се харчи по ясни правила. Затова тя настояваше за така наречения механизъм за върховенството на закона. Впрочем, гражданите не само на страните от пестеливата четворка, ами на голяма част от така Западна Европа наистина настояват да има такива правила, за да не може вироглави страни, като Полша и Унгария, напоследък и Румъния и България, да се разполагат с европейските средства и да подкрепят беззаконието в своите страни. От своя страна, Полша и Унгария успяха да спрат бюджета за възстановяване за известно време и механизма ще влезе в сила едва след като Европейския съд се произнесе, т.е. те постигнаха едно отлагане на този механизъм. Все пак те не успяха да го спрат и макар той да бъде забавен за известно време, това ще се превърне също в основен принцип за харчене на европейските средства от тук нататък. Не само те да бъдат харчени по некорупционен начин, но също страните,
които ги получават, да не посягат върху свободата на медиите, върху разделението на властите, върху независимостта на съдебната система. И това мисля, че тепърва ще става ясно, че наистина е сериозно. Накратко да ви попитам, има ли бъдеще разширяването, защото много се говори за него, а нищо не се случва? В момента разширяването изглежда, че наистина е замразено. Всъщност българското вето по отношение на Северна Македония, но и в последствие, както стана ясно, скептицизма на много страни членки, които бяха всъщност доста доволни от това вето, в смисъл такъв, че разширяването се спира. Те въпреки това посочиха България с пръст. Тази група от страни в крайна сметка не желае да има следващо разширяване и честно казано, аз наистина не мисля, че в следващите 10 години можем реалистично да смятаме, че Европейския съюз ще се разшири. Това не е добра новина, особено за нас, като страна, част от региона на Балканите и мисля, че в крайна сметка това беше дългосрочно едно действие, което не донесе победа на никой. Много говорихме напоследък за отношенията с Съединените щати поради промените, които се случиха там и новия президент. Но нека да погледнем сега на изток към Китай, търговски партньор, но и съперник на Европа. Как очаквате да се дефинират отношенията? Урсула фон дер Лайен нарече Китай тази година системен съперник. В това отношение Европа тепърва има много да наваксва. Европейския съюз в момента се опитва, например, да сключи инвестиционно споразумение с Китай, което да позволи на европейски фирми да имат повече достъп до китайския пазар. На този етап това е много трудно. Съединените щати вече имат такова споразумение, но за момента изглежда, че това може да не се случи до края на годината. Така или иначе, голямата дилема за Европейския съюз ще бъде как ще се отнася към Китай и американско-китайския сблъсък, който ни очаква и през следващата година, къде ще застане Европейския съюз и до каква степен той може да бъде равен партньор на Съединените щати в един свят, който далеч не е толкова прост, колкото изглеждаше само до преди няколко години. За Китай изглежда, че неговия възход на този момент, в този момент не може да бъде спрян. И за Европа е много важно тя да си направи сметката къде да застане в този процес. Аз ви благодаря, госпожо Чернева, за вашия коментар и ще се видим отново през новата година. Всичко хубаво! И тази година авторитетното издание Политико обяви своята класация за най-влиятелните хора в Европа за следващата година. Тя е базирана на събитията през 2020, която започна с пандемия и завърши с официалното сбогуване на Доналд Тръмп с Белия дом. Класацията включва три категории, които представят различен тип власт. Емилия Запартова разказва още. Основателят на месенджера Telegram, 36-годишният руснак Павел Дуров, оглави категорията разрушители. Това са хора, които взривяват общоприетите мнения и предизвикват властта. Telegram е либертарианският отговор на Facebook и WhatsApp, пише Политико. Мрежата дава възможност за анонимност и пренебрегва достоверността на съдържанието. Особена популярност Telegram има сред организаторите на масови протести. Това е платформата, през която опозицията в Беларус изпраща послания до последователите си, но също и платформата, през която привържениците на конспиративни теории от QAnon организират маршовете си в Берлин. Дуров не е единственият в класацията, който не е политик. Там на седмо място при разрушители е писателката Джей Кей Роулинг, която предизвика истинска буря и застраши репутацията си с изказвания за транссексуалните хора. Спортистът Маркъс Рашфорд пък фигурира в категорията мечтатели на седмо място, а на пето е имунологката Юзлем Тюречи, имигрант в Германия и собственик на компанията BioNTech, която заедно с Pfizer създаде ваксина срещу COVID-19. Според Политико, мечтателите са тези хора, които олицетворяват идеали и повеждат световния дебат.
Руският президент Владимир Путин също е в класацията на 6-то място в категорията разрушители, които са общо 9. Според Политико, неговото влияние върху Европа е по-скоро на думи, отколкото на дела. В списъка на деветимата съзидатели начело е италианският премиер Джузепе Конте. Според изданието, до година от него ще зависи както разпределянето на най-големия дял от евросредствата срещу COVID – 750 милиона евро, така и европейското единство срещу пандемията като цяло. След Конте са поставени шефката на Европейската агенция за лекарствата Емър Кук, председателят на Европейската централна банка Кристин Лагард, унгарският премьер Виктор Орбан и френският президент Емануел Макрон. Орбан е отличен в тази категория по-скоро в негативен план заради споровете си с Европа. Топ мечтател е председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен, която иска да задълбочи не само Европейски икономически съюз, но и неговата координация по здравеопазването, пише изданието. В тази категория още са генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг и лидерът на беларуската опозиция Светлана Тихановская. В тази година, белязана от коронавируса, в Европа липсва авторитет, който да е сравним с американския доктор Антони Фаучи, национален експерт по инфекциозни болести, отбелязва Политико. За най-влиятелен човек за 6-та поредна година е обявена германският канцлер Ангела Меркел. Какво ще прави Европа без мути, макар че се оттегля през есента до година, тя ще запази влиянието си, счита Политико. За 16 години тя водеше Европа със здрава ръка през поредица от катаклизми, от рецесията в еврозоната, през Брекзит, COVID-епидемията и войнствената политика на Доналд Тръмп. От Политико казват, че не са търсили баланс в класацията си по географски или полов принцип. Това, което е съществено, е степента на влияние на всяка една личност, независимо какво е то – добро или лошо. Сега обръщаме поглед към света на изкуството, което ни помагаше толкова много през тази необичайна година на сътресения, трудности и изолация. Макар и дистанционно, ще ви срещнем с Марио Хосен, виртуозен цигулар, изследовател и интерпретатор на творчеството на Паганини и, разбира се, посланик на българския дух в Европа. Здравейте, господин Хосен, виждам, че вие сте пред двореца Шонбрун във Виена. Прекрасно място за разходка, трябва да кажа. Обаче покрай COVID-епидемията Виена, която е толкова традиционна дестинация за посещение по нова година, сега е празна. Има ли въобще културен живот при положение, че дори новогодишния концерт на Виенската филхармония ще бъде без публика? Във всяко едно отношение културният живот в град Виена не може да прекъсне толкова лесно, макар да няма открити мероприятия. Почти във всяко едно семейство се слуша музика. Почти няма детска градина или училище, където децата да не са запознати, да не изучават даден музикален инструмент. Така че почти от всяко едно семейство се чуват песни, музикални изпълнения на дечица, които са откърмени с класическа музика. Така че от тази гледна точка музиката и изкуството е живо. Днешното ни предаване е посветено на Европа. Затова да ви попитам, имате ли доверие вие в нейните лидери? Спокоен ли сте, че ще запазим нашите ценности? Аз съм убеден, че водещите европейски политически лидери знаят каква отговорност носят на плещите си. И лично аз имам доверие към тяхните решения. Те самите правят всичко възможно, което е по силите им. Надявам се да взимат и правилните адекватни решения, защото както те, така и семействата им, близките им са също потърпевши в периода на пандемията. Така че те също, както и всички ние, търсят бързи и адекватни решения да излезем от тази пандемична криза. За вас като музикант, изпълнител и също като културен менеджер, годината обаче беше много успешна. Кажете, с какво ще запомните? Първо бех безкрайно щастлив, че имах възможност да реализирам доста интересни музикални проекти, като започването на големия интеграл на всички квартети на творчеството на Николо Паганини. Издадахме също интегрален диск, троен диск с всички сонати за цигулка и пиано на Лудвиг ван Бетовен. Излезе също в Швейцария и албума ни с интегрални изпълнения на сонатите на Хендел. От една страна, от друга страна създадахме Паганини ансамбъл Виена и в момента сме в трескава подготовка за 2021 година,
при която с нетърпение очакваме да се реализира, защото имаме наистина много интересни програми, особено в град Виена. Концертен цикъл, концерт спиритуел в концерт хаус, турнета в Япония, които предвиждаме, интересни концерти в България, както с Софийска филхармония, така и с други водещи български оркестри. Да ви попитам и за вашата дейност като музикален директор на Варненско лято. Съвсем друго амплоа е това. Видяхме и кадри от наш филм с вас току-що на екрана. Как ще продължи този фестивал във време на пандемия? Изобщо тревога ли е за вас тази пандемия? Спира ли вашата дейност? Както предполагам, знаете, Варненско лято беше един от малкото европейски и световни фестивали, който се реализира през 2020 година и то много успешно се реализира. Целият наш организационен екип показа, че може в такива наистина екстремни обстоятелства да реагира адекватно и да се справи с предизвикателствата на нашето време. Публиката ни беше щастлива и ние от една страна имахме и поет ангажимент към този фестивал. Все пак говорим за фестивал, който е на близо 95 години. Това е наистина, освен че е най-стария български музикален фестивал, един от най-старите европейски музикални фестивали. Така че реализирането, подготовката и всичките усилия, които сме вложили, съм изключително щастлив, че успяхме да направим нещо, което да зарадва нашите почитатели. Универсално послание. Класическата музика не се влияе от граници, нито от езикови различия. Как намира обаче тя път към хората днес, особено към младите? Вижте, това, което ме безпокои в бъдещето на изкуството като цяло е профанизацията на нашето общество. И имайки предвид, че просвещението, ренесанса, се е носило и е било инициирано от тези семейства или тези икономически фактори, като големите меценати, Сфорца, Медичите. И имам чувството, че и се надявам да имаме политици и хора, които взимат важни решения за бъдещето развитие на обществото, които да разберат каква огромна отговорност поемаме всички ние за бъдещето на нашата цивилизация, именно образованието и културата. Това е нещо, което ни трябва никога да забравяме, че това благоденствие или това ниво на социални придобивки, които всички ние в момента, жителите и хората, които живеят в началото на 21 век, особено в Европа, е благодарение на нашите бащи, на просвещението, на културата, на образованието. Така че ние трябва да продължим да работим много сериозно в тази сфера и да, по този начин да имаме надежда за бъдещето и на младите. Така че това е. Аз съм убеден, че класическата музика има бъдеще. Това е едно послание, което е космично. То е вечно, но то е дете на европейската цивилизация. Да продължим да вярваме в традициите си и да гледаме оптимистично напред. Аз ви благодаря и ви желая прекрасно посрещане на новата година и се надявам скоро да ви видим отново в концертните зали. Приятно посрещане и на вас. Честито Рождество, весела нова година и на вас и на вашите зрители. Преди да се разделим, нека да послушаме още малко Марио Хусен, но и с цигулка. Дуетът му заедно с Божана Павлова на китара е от документалният филм на БНТ Между два свята. Бъдете здрави и посрещнете новата година с надежда. Следващото ни предаване е на 4 януари. До тогава гледайте БНТ. Довиждане!